Получили сме писмо от Мария Илиева. Здравейте, колеги! След многократни опити да се свържа с вас, реших да ви пиша в блога, който между другото е твърде сложен за регистрация и отказва много хора, които гледат предаването, да споделят мнението си с вас. Ще имаме предвид това и ще се постараем блога ни да стане по-достъпен, по-лесно достъпен за вас. Първо, искам да благодаря за прекрасното предаване и за интереса, който БНТ проявява към българите в чужбина. Да ви пиша също така, ме провокира и един предишен пост в блога на тема българския фолклор. Тук в Чикаго, където живеят най-много българи, българският фолклор е жив и освен притегателна сила и опора за нас, българите, той е изключително интересен и за американците. Изпращам ви материал за един клуб за български народни танци, където членуват основно американци, за да видите как те възприемат нашето национално богатство, което ние като българи, като че ли сме позабравили. Горда съм, когато отвъд океана хора от различни възрасти се събират два пъти седмично и истински се наслаждават на българските народни танци. Имах честта да се срещна и лично с Мартин Кьоник, човекът предложил песента «Излял е Делю Хайдутин» за изпращане в космоса като културно послание към бъдещите поколения. Надявам се да видя поне част от него в предаването и искам да ви уверя, че подготвянето му беше истинско удоволствие за мен и ме върна поне емоционално в България. Пожелавам ви здраве и успех, продължавайте да ни радвате, Мария Илиева. Да, ние наистина ще се възползваме от вашия материал. Мария, благодарим ви много. Пред вас фолклора към днешна дата продава ли се в чужбина или само се разпространява? Трудно ми е да отговоря, защото не се занимавам с това през последните 15 години. Мога да говоря за времето, когато бях пряко ангажиран с българския фолклор. От 60-те години до началото на 90-те. Беше непознат в Америка и хора от всички възрасти бяха запленени от българската музика и танц, от тяхната оригиналност и виталност. Тогава българският фолклор беше нещо изключително атрактивно, уникално и търсено. Трудно ми е да отговоря на въпроса дали само се продава или само се разпространява българският фолклор зад граница. По-важното според мен е кой следи за това. Защото българският фолклор, за мен е поне, е национално богатство, с което би трябвало да разполага държавата. Нейна отговорност би трябвало да бъде да проследи по какъв начин се разпространява фолклорът ни или се продава. Той не би трябвало да принадлежи на отделни личности или на отделни институции. Обожавам българските танци. Не съм бил в България от 1971 година, но тогава прекарах наистина страхотно. Причината да харесвам българските танци на първо място е музиката. Красотата на звука, на ритъма, различните инструменти. Започнах да танцувам, когато бях на 8 години. Тогава моите родители започнаха да се занимават с това. На мен ми стана много интересно и продължих до ден днешен. Мога да кажа, че вече танцувам 51 години. Не, всъщност 53 години, защото аз съм на 61. Българските танци са много вълнуващи, но аз харесвам и другите балкански танци. Бих искал отново да отида в България някой ден. Например, на събора в Копривщица. Може би ще се видим там. Надявам се да имам тази възможност. Няма никакво значение дали човек е в родината или извън нея.
Българският фолклор е национално богатство, според мене, и то, където и да сме, има еднаква стойност. Най-важното е той да бъде съхранен, да бъде съхранена българската музика, да бъде съхранена българската песен, да бъде съхранена българската традиция, всичко, което народът ни е създавал не само с години, с векове и което е предавал на децата си, което е съхранявал независимо от условията, при които е живял. Дали в тази криза, която преживява българското общество в последните години, ще се умеем да го направим? Трудно ми е да отговоря на този въпрос, изпитвам страхове. Когато забравим собственото, когато му обърнем гръб, какво тогава ни остава? Ние се смесваме и започваме да приличаме на всички останали. Дали ще ни остане собствено лице?